Днес е петък 13-ти, а на този ден всички знаем, че Джейсън излиза на лов. В днешният епизод на GTA 5 Криеница, аз влизам в ролята на Джейсън, а Ангел, Монстъра и Иван ще бъдат заключените ученици в това изоставено училище. Те ще трябва да оцелят 20 минути преди вратите на училището да се отворят. През това време единствената помощ, която могат да получат, е от техния тизър, и то един път на 30 секунди. Други интересни правила, които искам да знаете преди да започнем, са, че нямат право да седят повече от една минута на едно място. Аз имам правото да удрям на 15 секунди, а над 30 секунди след удара имам право и да тичам отново. Също така те разполагат с един бандаж, с който могат да се хилнат, и имат един медкит, който могат да използват, за да съживят някой друг. Това са основните правила, които трябва да знаете преди да гледате този епизод. А сега единственото, което трябва да направите, за да не станете жертва и вие на Джейсън, е да харесате това видео и да се абонирате за канала ми, ако искате още подобни видеа. Разбира се, не забравяйте да си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. И последно нещо! Искам да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че подкрепят това видео. Използвайки моят промокод в техният сайт, получавате първоначален бонус до 100%, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. А бонусът може да стигне до 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. Линк към техният сайт долу в описанието. Вие не играйте казино, ако сте под 18, защото пак ще ви пратят Джейсън. Също така те важат само за нови потребители или акаунти, в които не са правени депозити. А сега ви пожелавам приятно гледане. Раз, два, три! Сладури! Идвам за вас! Така. Даскалото! Директор Джейсън! Един вече загина. Един вече загина. 110-та стая! Кой е този сладур? Здравей! Не мога да го оцелих! Един удар! Така. Не мога да тичам. Защо си искам и ти за бавно развиващо създание? Ебате, това не е честно. Ангел е честно. Така, на къде отиде? Ама не ме брат, аз дори не разбрах. Да, са... Вече мога да удрям. Още 15 секунди. За тичане. Това не е честно, бате. Зак. Стои, че... Фърта, няма никой. Така, я да видим сега насам какво има. А, това не е стая. Добре. Пуп! Ангел, първата жертва. Монстъре. Не. Ангел, оцелен един път. Маркиране. Чай, че кабела ми нещо се заклещил. А, то пък се обеси. Топ, няма къде да се крием. Не бе, не, на микрофона, какво става, бе? Няма къде да се крием, това нещо. Така. В туалетната няма никой. О, чувам някой. Не. Някой шета. Как за вас? Не, чувам го тук, е. Кой ти каза, че съм аз? Ангелинък. Тихо. Той извади... Не! Един удар! Така! Чуко! Тръгна на лази! Жена! Не! Къде си? Къде си? Не! Падам! Това е много бъгнато! Не! Как се беше скрил ме за река? Това го видях! Разбираш ли? Падам! Мога да удрям! Иван, имаш 10 секунди! Чувствам се! 3! Помощ! Къде отиде, бе? Моля, помощ! Аз го изгубих! Лад, изчезна на моя екран! Иване, прави се. Аз го спасих. На моя екран просто изчезна, миризивеца! Кой е тука? Иване! Кой е тука? Бам! Това не беше с брадвата. Но да, ще го зачита като удар, защото си тежко пострадал. Ааа! Как му отблъсна мизерника? Бале! Хиперсила! Иван май си чупи краката.
падна ли от тука? Или се скри? Къде отиде? Ох, еми ще рискувам, слизам на... Разгари се от тука, нещастник! Разгари се от тука! Здравей! Кой си ти? Махай се! Ау, не! Още един рецик изяде? Бандаж! Аха, бандаж, бандаж! Окей. Къде отиде тос? Мале... Когато падате из... То бандаж нищо не дава. Тука чувам някой. Монстре, тука ли си, бе? Да. А! Ти не си тук. Еми, изведнъж мъкна. Аз не съм почвал да говоря почти. Брат, къмра се, че тук има някой в тази стая. Нито един от вас. Не го виждам. Не знам, аз чувам някой. О, не. О, не! Някъс разби джам. Знам къде има един. Знам къде има един. Знам къде има един и слизам за него. Тук не мога да намерите никога! Колко време мога да изляза от къщата да си измъкна? 15 минути. Още ли? 5 минути са минали. Даже не са минали още 5. Ти. Не мога да намерите по-смъртно. Да бе, Ангеле, вече те намерих. А искаш ли сега да те държа тука? И да не излезеш? Кой е това? Аз чувам някой до мене. О, аз чувам някой до мене. Кой седи да се мърда? Ехо? Кой е това стиза на бавно развиващ? Еми, аз ще те убия. Така. Ще бягаш ли моето момче? Падна ли? Мога убиеш един Иван просто. Не мога брат, това се е хилнал! Три. Две! Охо, е са! Не! Ела, ела! Ела! Засилвам! Айде, кръц по крака! О, не, чувам! Така! Няма ли да ме ти издаш? Не! Еми, ако искаш... Къде отиде? А! Иване? Да! Къде отиде? Нямам! Моля! О! Брат, почи съм сигурен, че беше тук. Не си сигурен. Ти си се телепортирал. Някой мога вече да отвори вратата някой. Дали ще ме намериш? Ох. О, не! Бая време, бая пъти ви нашивах по принцип. Я да видя. Монстър не съм го видял нито един път, хемпера мръсен. О, чух един. Бях на втория етаж и си бутнах прикритието, зад което се бях се скрил, ти даже ми търсих моята стая. И затова... Понеже го бутнах и вече нямаш кака... Искам тук да видим дали ще ме намери въобще. Ако не ме намери, не ме изстрива. Ако не ме намери, ще хода. Ако ме намери, лошо. Аре бе! Василе, ти търсиш ли въобще или... Търся! И обикаляш в нея в кръг. Или аз съм намерил най-добрата стая на планетата, или не знам. Ми май. Аз твърде много пъти видях другите обаче. И аз намерих една хубава стая. Аз си мисля, че... Аз знам едно място, което мога да се скрия, ако... Васил ме намери тук и трябва да избягам. Иван, не знам как от сера човек, знаеш колко пъти го разшибах. Аз го съсипах. А, лошо ми е. Аз не знам как няма да умреш от кървене ти. Толкова тежко те разцепих и пръснах. Може да си слона аптечката. Не. Ама аз умирам, кървя. Ползвай я. Ами не може, не ми да. Еми, значи не я ползвай. Тама да има поне едно убийство във сил до края. Аз тук има някой. Няма, излизам и почвам и му влизам на Майк Тайзън. Мога ли да питам кой беше човека върху шкафа, защото се телепортира и беше невидим? Ма, това е бъгнато, не ви виждам. Кой беше тук? Аз. Еми, на моя екран не изчезна просто. И при мен някой път изчезваш. Просто самото учето ще така.
Ох. Аха! И аз тук къде се е заврял, Ангел? Къде съм се заврял аз? Почти съм сигурен. Не съм в някой шкаф, спокойно. А, дали? Да, не съм в шкаф. Не бацай, Ангел, бацай. Предия път бях в шкаф. Пас, изрода. Мале, толкова е тъмно, че... Монстър е ти... Изрод малък. Да. Не знам как не ти доскоча. Доскучно ми е, ама аз знам, че ако тръгна, в момента, който тръгна, ще си точно пред моята врата. А, значи си в стая. Добре. Паднах. Той си мисли, че съм в стая. Може и да искам да вляза в стая. Чакай малко. Аз съм чудовището в леговището, което се намира на някакъв. Мале, това тук е много добро. Ако някой е дошъл тук... Оле-ле, колко време остава? Не знам, но на мен тя ме причарнява и не... нищо не бъдам, бре. Мамка му, след 2 минути ще взема да тръгна, че това няма да ме намери иначе никога. Да. Ами, кемпър! Кемпър, ти... Точно трябва ти е лесно, ако кемпя, бе, пич. Пич, аз гоня хората! Еми, в момента никой не гониш и пак не мога намери. Добре, как на толкова добри места няма никой? Може би защото ние сме умни хора и знаем, че трябва да се скрием на очевидно място, което няма да се вижда, няма да... Да. Ако зна... се скрия на някакво много добре забрано място, знам, че ще ме отидеш да го потърсиш. Виждал ли си ме? Не. Ами знаеш, че има шанс да си на място, което е невидимо и за двамата и да не се вижда нито едно. Не, Васе, не, повярвай ми, ще разбера, ако минеш покрай мен. А той не е минал до теб. Аз не ви чувам и да ходите. Не е бил в моето... Въобще не е бил дори на 50 метра от мен, сигурно. Аре не, 50 метра сигурно ще е имало, ама на... Моите герои, че... На 10 метра не е минал. Щеш да е хубаво, ако имаше таунтове. А, някой скочи! Охо, ето го тоя. Ако трябва да се измъкваме, мога ли да скочим тавана? Колко е часът? Аре да умреш, па ти веднъж завинаги! Ау! Първа смърт! Уби някой! Така, първа смърт! Имаме един убит. Мириш ми на Васил. Това ще го спасим. Имате 2 минути да го ревайвнете, аз няма да кемпя. Аз не знам къде е. Е, съжалявам, няма право да казва. Ако го намерите, той умря на много гадно място, между другото. Сам се предсака, на много скрито място умря. Чакай малко. Мисля, че един няма да се измъкне жив от тука. Не мислиш. Дева, пребах си покритието. Къде си, дебелано? Дебеланата! Видях я! Къде отиде? За бога, чувам я как тича свинята! What? Тука? А! Не! Е момента за свински кюфтета. Давай, стигам те. Къде си? Намери ли го, Иван? А, не. Не. Къде си, бе? Лошо, мислих, че е там, а не. Това е било NPC. Ох, някой може да помогне. Чу го, Тос! Номер едно си ти. Ох, мамка му, какво направих тук, ужас. Ангеле, може ли да мокнеш или ще те мютна, защото не чувам стъпките? И как ги чуваш въобще тия стъпки? Аз нищо не чувам. Чува се. Няма... Тихо! Да ги чуваш. Няма... Аре, ма! Кай, какво направи, бе? Гнусно нещо. Да ги чуваш. Какво? Не! Какво направих, бе? То влезе някъде, къде? Абе аз това не знам оле, къде е. Мале, какво направ... Леле! Ах, това ли е прав... Боже господи! Някой се преби! Чувам някой се преби. Добре, вече разбрах нещо, което не знаех. Тога станаха грешки. Как се пребих? Ми никой няма да... Мада трака... Ами... Опа! Умря и тоя! Второ убийство! Тук що Ивар официално умря. Ангел има 2 минути да бъде спасен. Остана само монстъра. Той се е наврал някъде, къде въобще не се вижда. Той умря на стълбите, точно да, между парапетите.
Е, как да стана? Добре, аз как мога да разбера са ангел как да го спаса? Трябва да си еш живе. Давам ти бонус на втория етаж. Добре, айде ще се възползвам от бонус. Как аз... тъпло, ако го зарежам така? Аз съм под пейка. Но аз тръгам да обикарам на втория етаж в противоположна посока. Охо! Мирише ми на свинско обаче. Аааа! Точно преди да го ударя! Не! Ох! Имаш време да го ревайвнеш. Единственото риско, което трябва да направиш е да го докоснеш. Докоснах го! Това той ли е? Не знам. Той трябва да си каже. Не. Явно не. Аз съм в стая, умрял. Къде си? Гуси! Гуси? Няма да... Ако влезеш в стаята, ще ти дам да го спасиш. Ама... Ако го намериш... 50 секунди. Ангеле, тука ли си бе, момче? Не бе. Вале! Ангеле! О, ето го! Видях монстъра! Къде си бе? Ааа, монстъра какво направи? Монстъра мисля, че убия Ангел току-що. Това път е бе отсъдил. Не ли той? Не. Чувам те, Девелано, чувам те. Пропусна му стаята! Пропусна му стаята! Чакай, а, добре, мисля, ще ми каза. Аре, излез, ма! Си бе! Не можеш да се пробваш. Монстъра пада! 15 секунди! Аре, бе, бро! Ела! Ела! Не те чува вече. Къде си? Търси, Анги, ай, намерих го, това, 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 това! Не съм! Еми, 3, 2, 1, рип! А! Ма, чакай, не знам дали си на мене човек, аз не се виждам. Чакай! Ангел, да! А, монстър, не видим си! Спаси го, спаси го! Ами, поради факта, че правим криницата в сграда, за хората, които са гледали 5M достатъчно, знаят, че това понякога предизвиква ето такива бъгове, като някой от героите да става невидим. Така че това няма как да бъде оправено и се наложи просто да изчакаме, така че всички да станем видими едни за други. Исках просто да ви обясня, а сега нека продължаваме. Виждаш ли ми или не ме виждаш? Да, виждам те, виждам те, добре. Васе, аз по тебе половината време не те виждах. Така, айде, раз, два, три, може да напускате стаята. Добре, ама аз Васе не го видя, айде го. И аз мога да ударя който искам, но... Не, аз монстъра, монстъра пак не го виждам. Това ме наказа. Джейсон, малко. Ооо, мале бах ти гърча, какво стана бе, играя хоро, брат? Давай, бегай мой. Така. Джейсон, играй хоро. Ако си жена въобще. Имате 5 минути. Добре. Има един спасен, който има шанс да се измъкне. Ето аз съм целият бял, лате. Е, ти си избрал скина. Какво направи? Ай. Еми, какво да направиш? Обикаля туалетните. Тихо пъти, бе, дух! Мърпец. А пазите ли правилото за кемпене през една минута? Защото монстър май не го спази това нещо. Ами... Да, 15 минути в някаква дупка, брат, сигурно. Добре, айде, пак тръгвам. Защото аз ако не ви чувам стъпките, аз нямам идея къде сте. Плюс както бъгвате и сте невидими. Не. Свинята, монстъра. О, тия се виждат. Там. Колко ли време ще му отнеме да ме намери така? Ох, там, то дали там, ще тичам, там, дали... Там. Диди! Колко време ми остава? Достатъчно. О, не. Аз съм пишт на мадама. Чувам го, май. Тихо! Holy fucking shit! А откъде си излиза? Ай, сега ще разбереш. Леле! Кърбеш топорено! Умря ли? Не. Тото и дебел не умира лесно. То това дебел не умира лесно. Глед как тича с дигнати ръце. Васе, това поне направи да ме тресеря, мол, леко ти пада нещо. Не мога да тичам още. Жена, готова си да го пусне. Не.
Как аз съм валвал ли съм му? Тихо! Ох! Чакай, какво направи? Леле! Брат! Ползвам бандажа. Не! Дава супер малко. Но, леле, мале! Как те ме видя? Еми! Ти да не мислиш, че е лесно. Жена такава. Леле, ама моята шо още куца. Защото имаш демидж. А, звъница. А, значи е време да напускаме. Айде. Ти е дебелът! Ето го, Ангел! Чекай, Ангел! Бягай, аре, дебел, ано! Ама не можеш да излизате още! О, не! Има тука! О, не! Айде! Да, врата не се отваря! Една врата има и не се отваряме, брат. Ела тука, тука, тука. Влизай, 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 влизай. О! Вие толкова тежко се издадохте! Аааа! Бягай! Толкова тежко се издадохте! Олигофрени такива! То как е вътре, бе? Айде, монстър, надолу! Ти защо? Ти се телепортира вътре, аз се тежи тук! Аааа! Да бе оцели! Ела! Как се издаде с тази врата? Защото аз си я набарах! Има една минута! А Ангел трябва да прецени дали спаси монстър или да избяга жив! Ще го спася! Върнах за тебе. Ще го спася! Страх ме! Беше от лята да кампи на моята врата. Аз те капя на вратата ти, но... Маза, че не помня къде си. Пич. Ка. Най-основната врата. Не мога да кажа повече. Аз трябва да вляза да проверя дали не е влязал. Прасето лежи на земята. Да, значи като си до стена и не го виждаш, трябва да си далеч от стените. Аз сега в момента като Васил влиза и не го виждам. Аз и затова умрях сега, защото не го виждах, че е вътре. Цъкна джип по 6. Ох! Нищо, айде да... Тихо! Ангел вече може да бяга! Не! Не! Спаси дебиланата. Зарец забие! Този вече е за излизане! Ангел, имаш 2 минути да лепнеш, обаче. Аз моля го спаса още. Има още 30 секунди. О, ето го! Гас! Или избягаш! Айде! Приключвай, монстър, дигнахте, бързо, тръгвай. Тръгем! Айде! Бягай! Абе, не мога да влизам на това шубе. Аз Васил не го виждам. Къде е той? Ела, тука дебелана! Ела, дебелана! Не, не го виждам. Там няма изход! Аз не го виждам, да го стрелям така. Бягай, дебелано! Абе, аз не мога да го стрелям, къде го виждам. Къде е това? Стрелях на сап, кой го целих, човек. Излезе ли монстъре? Ей, излезе! Не! Виждах и стрелях на сляпо в коридорите от цели. Ох! Ами, това стара добро. Едно от три. Да, можеше да е 2 от 3, ама... Това в последната секунда, брат! Браво, Ангеле. Буквално имаше 10 секунди някъде до спасяването. Уля-ля! Така, до тук приключва този епизод на тази криеница за петък 13. Надявам се да ви е харесало, беше нещо по-различно, нещо, което не сме правили. Затова и някои неща не се получиха на 100% както трябва, но се постарахме максимално. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате подобни и имате ваши идеи, може да ги напишете долу в коментарите. Разбира се, за да покажете цялата си подкрепа, харесате това видео и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!